Здравейте до българската общност в Ирландия. Казвам се Димитър Кунчев и имам удоволствието и честта да бъда водещ на празничната новогодишна вечер, която ще се проведе в град Дъндолк, Ирландия, в бар и ресторант Лиздол, мястото, където с много музика, настроение ще посрещнем новата 2026 година. Заповядайте, очакват ви празнична томбола, много настроение, много изненади, които няма да издавам сега, много музика, поднесена от младата народна изпълнителка Габриела Иванова, певицата Силвия, диджей Ценко и аз, Димитър Кунчев, ще бъдем там и ще ви очакваме. Заповядайте 31 декември от 20 часа в ресторант и бар Лиздол. Ще ви очакваме.